И, както виждам, тук имаме две АТВ-та, останалите, къде видим, тук се плащат или може да купат с пари, които не знам как казват. Ето това иска. Ще се спална или няма? Иска да им лайкне играта. Добре. Много яко е изпълнва и това и готово. Сега защо е да го старам? Има ли как да карам от първо лице? Ние почваме. Значи тази игра ще видим докъде ще стигнем. Опа, това вдига 30. Е много бавно, бе. Дай, газ. Това много не работва турбо. Ти имаш Robux, може да работи, брат, ама как не имаш. Ще работи, ама друг път. Има колело. Чакай. 4000 мъни, много яко, ама... Може да се движи малко по-добре? Чули бе, геройче? Ко ми би випкаш, бе? Така, малко по-бавно. Чест, така иначе не ме бива. Така иначе не ме бива в това. Особено па да караш АТВ в Roblox. Добре, има мост. Настъпи! Едно този мост издържа. Опа. Не кечеш. О, не. Не! Да почнем от начало. Добре, трябва да стигнем до чекпоинта. Това го научих, май. Не знам колко съм го научил, но трябва да стигнем до чекпоинта. Иначе сме загубени. Аз ще се върна до чекпоинта и отново сме тук. Тук и сега. Трябва много. Така, добре. Леко и спокойно. Дай, добре. Почти стигнах до този чекпоинт. Още малко. О, не. Добре, там е чекпоинт, така ще трябва да много да... Чекпоинт. Айде, yes. Чакай, бе, по-ма буташ, бе, лош. Гледай го, лош, а той ме бута. Бипка тебе, колата на Барби след една минута ще махне. Ако не дам 450 Robux, няма взема колата на Барби. Много яко. Добре, вторият чекпоинт не е далеч. На тази игра си ще разделим на две части, тъй като е доста голямо. Ето има доста закаране, така че ще разделим на две части. Първата част е тази, която в момента снимам. На втората ще довършим цялата игра, най-вероятно. Така че... Даже има и World 2. Тук е мост. Тук сме долно. Те да стъпвам повече от 30, къде гледам не. Къде гледам не. Ние в момента... Ние може и цялата да успеем да минем, ама не знам доколко. Ще успеем, така че... Защото имахме половината за толкова малко време. Така че ще видим. Трябва много внимателни. Чакай! Чакай, бе! Така.
Надявайте се за мен, че няма да умра някъде тука. Бавно, бавно, бавно. И сме на чекпоинт 2. Мисля, че ще минем цялата игра, така че... Queen. Е, горе-долу. Трудно да. Тя си е нормална игра, не има за какво да безпокоим хора. Само остава да не падам. Гадното е, че в момента ако умра, сме до тук. Просто да. Така че да го знаем. Това е доста важно да го знаем. Има World 2, така че... Мога да направя втора част на тази игра, но не знам дали ще днес. Така ми струва много лесно, аз почти стигнах до втория чекпоинт, аз съм на половината. Това е много лесно, бе. Да много... О! Това на мен не ми изгледа. На мен ми изглеждаше като съвсем друго. Беше ми като чипове, буквално. Сега му чукам доста големи завой. Не! Какво перфект, бе, брат? Аз ще се върна до там, дето бях ли ще го минали. След като успяхме минем гадните завой тук, продължаваме напред. Не начин. Следно, да. Чакай. Спокойно. Малко се успокой. Ще стигнахме на третия чекпоинт. Иш. Опа. Добре, добре. Сега трябва да сменим камерата малко. Да. Добре, сменяме камерата, тъй като иначе не е удобно малко. Ще стигнах, така че има безпокоения. Чакай. Чакай, бе! Не! Газ, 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 газ. Айде, готово. Учти. Още не много ни остава до края. Каче. Че, това ни те. На нас. Добре, може би трябва да минаваме малко по-бавно. Докато сме още тук. Запомним един важен урок. Да минаме тук много по... Добре, бе, как да...